Добър вечер, дами и господа. Аз съм Валентин Касалов, а вие сте с предаването Паралакс и най-българската телевизия, телевизия СКАТ. С малко закъснение ви предлагам да останете на канала на телевизия СКАТ, защото тази вечер това, за което ще говорим, засяга огромна част, да ни кажа цялата част от зрителската аудитория. Ще открехнем завесата на онези свирепи, забати чудовища, таинства, зад които стоят всъщност огромни консорциуми. Когато погледнем човешкия живот, уважаеми зрители, и се взрем от неговото раждане до смъртта, ще видим, че ние сме зависими от едно единствено нещо. И това нещо е здравето. А зависимостта от здравето, от тук нататък тръгваме и ставаме зависими всъщност от медикаментите, от лекарствата. Тоест, от пеленачета до смъртта ние сме вързани, закачени по някакъв начин към системата на здравеопазването. Тя е закачена към една световна система и купища организации, наредени в света на здравеопазването, зад което стоят огромните монополи на фармацевтичните компании, които бълват и бълват и бълват лекарства, медикаменти, нови препарати, хранителни добавки и всичко това с една единствена цел. Не е за да ви лекуват. В никакъв случай. А е простичко казано, за да ни държат всички в една абсолютна робска зависимост. Казвам робска зависимост, защото всички медикаменти, препарати, лекарства, които се ползват, са всъщност на базата да ни държат полуздрави и полуболни. И така, от началото до края на нашия живот, ние продължаваме, за да задържим състоянието на полуздраве и на полуболест. Система измислена доста отдавна, система, която подхранва монополите, която подхранва тези огромни хищни гиганти, около които всъщност се върти световната партокрация, които послушно изпълняват и приемат закони в името, и то античовешки закони, в името на обогатяването на тези компании. Не света на наркотиците, не света на оръжията, не света на каквото там си помислите, носи толкова големи богатства, както света на фармациите. Милиарди и милиарди долари печелят ежегодишно няколко от световно известните компании. А малка България е всъщност бедна България, опитен полигон за експерименти точно на новите лекарства, които ще им коства изключително скъпо десетки милиони долари, за да направят тези експерименти, ако са в страни като Щатите, Канада и изобщо силно развити страни. А малка България се нарежда някъде в страните от Централна Африка. Ние сме тук експерименталните зайчета. Но какво стои зад всичко това? Тази вечер ще говорим с един човек, който е добре запознат с същността и ще борави с цифри, факти, с същността на цялата тази хищническа вселена, до която ще се докоснем. Защото информацията е толкова много, че тя заслужава поредица от предавания. Но аз спирам до тук, за да ви представя доктор Атанас Гълъбов, специалист, хомеопат, но в същото време добре владеещ и е запознат със световната конспирация. Добър вечер, доктор Гълъбов. Здравейте. Така, искам първо на нашите зрители да представя ето тази книга. Изключително интересно. Четево, изпълнено с факти, които са толкова драстични, толкова драматични, че когато човек чете всичко това, което е събрано и е изложено тук от моя гост, доктор Атанас Гълъбов, на човек могат да му настръхнат косите. Тук има включително неща, които обикновеният човек не подозира. Например, как фармацевтичните компании всъщност използват чрез рекламни трикови и предлагат вещества, които са изключително отровни, представяйки ги като много здравословни. Или не до там полезни, или лекарства, които се оказва, че
водят до изключително тежки последици, като малформация при малките деца. Така, изключително голяма обемна информация. Доктор Гълъбов, откъде да започнем? Световната конспирация срещу здравето. Може би... твърде голяма тема. Изключително голяма тема. Ние просто ще очертаем рамките. Монопола на тези фармацевтични огромни компании. Всъщност се оказва, четах много внимателно книгата, оказва се, че включително и за т.е. не най-елементарните, от най-елементарните до най-тежките заболявания, като раковите заболявания, вече има лек. Но никой няма интерес този лек да се разпространи. Нещо повече, специалисти, лекари, вие ги посочвате, лауреати на различни награди, биват гонени, мачкани, образувани съдебни дела, въобще цялата машина е задействана срещу тях. Какво всъщност се случва в настоящето? Да ви кажа, понеже аз от доста години се занимавам с тая тема и може би до някъде ми е чудно и тъжно как хора, които имат така висше образование, хора, които са действително доста образовани, защото такива хора, всъщност, моите приятели са такива и някои от тях след толкова години познанство с тях, след като сме говорили, дори те самите не искат да разберат какво става зад кулисите на така нареченото здравеопазване. Разбира се, не само там, и в политически план, защото те са свързани нещата. Но ако хора, които действително са толкова интелигентни, имат толкова сериозно образование, не искат да приемат, т.е. отказват да разберат действително какви сили движат световното здравеопазване, какво става за една голяма част другите хора, които нямат възможност да получат такова образование, нямат възможност да прочитат такива книги, нямат възможност да търсят информация в интернет и мога да кажа, че една голяма част всъщност от хората изобщо не предполагат какво става действителност в здравеопазването и зад кулисите на здравеопазването. Да започнем с фактите. Да започнем примерно с сега зимата. Много се рекламират те наречените вакцинации. Оказва се, че вакцинацията е една голяма така методогема, да ни кажа всъщност една изключително... Да, това е тема за цяло отделно предаване. Нека защото... само вкратко да я засегнем и просто ще очертая... Искам да ви кажа, искам да кажа как всъщност как фармацевтичните компании, аз се чудя просто откъде да започна темата, въпреки всичко, защото наистина е доста трудно. По принцип, хората се манипулират по този начин. Така действа цялата система. Аз ще почна малко... Добре, после да кажем с манипулацията. Добре. Да. Първо трябва да създаде някакво търсене на този продукт. Тоест, по някакъв начин хората трябва да се убедят, че имат нужда от нещо. И трябва да се убедят, че са болни. Да, да речем. да, чакайте да бързо. Да. И целта е да се накарат хората да се страхуват. Защото ако те се страхуват, много лесно може да им се предложи съответно решение на проблема. Така, примери за подобна манипулация. Примери за подобна манипулация са противогрипните ваксини. Това е всяка година. Така, аз направо започнах с противогрипните ваксини. Всяка година, ако не се вакцинирате, идва не знам с кой грип, те се почват медийните атаки още от юли и август. Кой грип ще да бъде тази година актуален, какъв щам, колко се очаква да починат. Знаете ли, тези противогрипни ваксини се препоръчат включително от общо практикуващите лекари. Да, препоръчат се, но не от всички. Аз съм много лекари, да, но самия аз съм много скептичен към... Но аз имам приятели лично, които са също, да кажем, работят стандартна медицина, които категорично не препоръчват и знаят за какво става дума, но като цяло системата държи лекарите в своята хватка. И има задължителни ваксини, които лекарят трябва да сложи. Ако той не ги сложи, може да бъде съответно санкциониран. Говорим за ваксините при децата. И понеже така е структурирано обучението в медицинските университети по целия свят, не само в България, че лекарите получават само определена информация. Т.е. това е такава информация, която е изгодна на цялата фармацевтична индустрия, защото всъщност повечето хора не знаят, но общо взето
образованието се дърпа именно задкулисно от тези фармацевтични гиганти и това още от самото начало на 20 век, когато в САЩ, например, имало много болници, където са се лекували с натуропатия, с различни така наречени алтернативни терапии, с хомеопатия, с гладолечение, с какво ли не. И в началото на миналия век, когато вече Рокфелер е разбрал силата на синтетичните медикаменти, възможността да се печели от тях, тръгва един агент на съответно фондацията Рокфелер и Карнеги, който обикаля всички медицински заведения в САЩ и им казва или се съобразявате с нашата политика и получавате съответните средства, за да се развивате, или просто преставате да съществувате. Така, искам само малко да ви прекъсна. Вие пишете, цитирате доктор Лангто, който заявява, той пък цитира Робърт Макнамара. Доктор Джулиан Лангто. Да, Лангто, така. Биш президент на Световната банка. Той казва, ваксините се използват като биологическо оръжие. Да разпространяват болести и улесняват целенасочения геноцид. Така. Страшно звучи. Да, може би повечето зрители не са гледали. Има една конференция с Бил Гейтс. Препоръчвам, всички могат да се намерят в YouTube, където той казва следното. Това е така известният филантроп. Надяваме се чрез медикаменти и ваксини да намалим населението на Земята с 10-15%. Така, може да се направите изводите. И във връзка с това искам да ви кажа, понеже ви почнахте така доста отдълбоко нещата, още от самото начало. През 1969 година да ви кажа, че нещата действително може да изглеждат шокиращи за много хора, тъй като действително хората нямат идея за това какво и мислят определени кръгове. Давайте фактите. Да. Хората ще се правят. 1969 година се провежда една закрита конференция на лекари, мисля, че беше в Питсбърг, САЩ, където лектор е, мисля, че беше доктор Дей, който представя пред лисната аудитория от лекари какви са насоките за по-нататъчното развитие на медицината и не само на медицината, като целта е максимално ограничение на популацията на Земята, като за това се използват различни методи. Съответно, имам предвид чисто медицинска гледна точка, въвеждат появата на нови болести, срещу които няма лечение. Вие забелязвате и в последните години как възникнаха различни епидемии. Още 69-та година той казва, ние можем към момента да лекуваме повечето от раковите заболявания. Но тези начини, по които това може да стане, се държат от съответното института Рокфелер и ако бъде преценено, те могат да бъдат дадени на... Защо не ги пуснат? Защото нямат интерес. Не, защото аз първо ви казвам, целта е да има ограничаване на световната популация, т.е. на населението на Земята. Това трябва да бъде в някакъв минимум. Затова всичко, което е ефикасно, всичко, което може да лекува, което може да удължи живота на човека, да го направи по-жизнен, весел, трудоспособен до дълбока старост, всичко това, всички такива средства, които те са обикновено естествени, те не са синтетични медикаменти и хирургия, всичко това се държи под контрол. Това изглежда действително невероятно за много хора, защото не са запознати с плана на този така наречен елит световен, който се състои от банкери, от всякакви монополисти. Аз специално във втората част на книга, това е Окована свобода, която тя като продължение на световната конспирация срещу здравето, която издавах преди няколко години, съм отделил една глава на това каква е целта на този глобален елит. Не само по отношение. Вие говорите за световното тайно правителство. Да, точно така. Говорим за 300 семейства, които всъщност управляват нека не го засягаме този въпрос. Аз просто искам да се разпространя върху здравеопазването. Пояснявам. Да се върнем на ваксините. И ваксините могат да се използват също като средство за контролиране на населението на Земята. От няколко десетилетия се правят точно такива проучвания. Те са спонсорирани от фондация Рокфелер, от различни други фондации, от различни държави, от правителството на различни държави, които са... Целта им е примерно да се доведе до стерилитет при жените, на които се слагат тези ваксини. Аз в Световната конспирация срещу здравето специално съм описал един такъв случай на масова вакцинация на жени в Латинска Америка, където се установява всъщност, че ваксината, която им се слага, защото тя е била ваксина срещу тетанус,
но една организация, която така следи тези неща, установява, че всъщност ваксината се предлага само на жени и то в детеродна възраст, което много ги учудило. Защо не се, в край на краща не се вакцинират всички? И се установява, че ваксината съдържа хормон, който е свързан с тетаничния анотоксин, така че като се сложи няколко пъти да предизвика аборт, ако жената забременее. Разбира се, всичко това става без съгласието на жените, на които се слага тази ваксина. Целта е, пак отново казвам, да се редуцира населението на Земята. Така, доколко са ефикасни, всъщност вие посочвате, че тук е спорна, да не кажа, всъщност изключително вредни вакцинацията. Всяка една вакцинация. Аз съм писал много по този въпрос, да, и съм говорил. Да, нека да го разясним на зрителите, защото накратко, просто накратко ще кажа. Да. Бих им препоръчал, тъй като вече хората имат достъп до интернет, да си потърсят какво пише, например, английската журналистка Джанина Робъртс, която специално разследва увреждането, които настъпват от ваксини и политиката в световен мащаб. Тя самата е присъствала на затворени срещи на представители на Световната здравна организация, на специалисти, които разработват ваксини, на представители, висши представители на фармацевтичната индустрия. И това, което тя установява е, че всички те са наясно с многобройните странични ефекти, които имат ваксините, с това, че те могат да бъдат замърсени, независимо и от колко добри условия има за тяхното производство, могат да бъдат замърсени с вируси, части от вируси, които предизвикат ракови заболявания и какви ли не заболявания, които даже не се знае какви може да са. И всичко това е добре известно, всичко това се коментира сред тези затворени общности, на тези затворени събрания, но нищо от това не излиза пред обществеността. Добре, а всъщност доколко са ефикасни, ако не са, разбира се, замърсени, умишлено така обработени предварително ваксините, вие посочвате, че ефект почти няма. Да, в голяма част действително няма ефект. Примерно, цитира съм в една от книгите какво казват контрола на заболяванията в САЩ, че примерно една от съответните противогрипни ваксини, ефектът е от 0 до 15%, което просто е смешно в най-добрия случай. И добре известно е, че дори 100% вакцинирани популации, епидемии могат да възникват в 100% вакцинирани популации, независимо дали става дума за коклюш, независимо дали става дума за морбили или за някакво друго заболяване. Тоест, това са много добре известни факти, да. Добре, но в крайна сметка тогава аз не мога да не задам и следващия въпрос. Имунизацията чрез ваксини, той е превърнат в държавна политика, не само в България, това е в световна държавна политика на отделните държави. Но искам да ви кажа, че в много държави вакцинациите не са задължителни. А в България как? И те са задължителни? В България са задължителни. Да, например, в много държави в Западна Европа вакцинациите чисто и просто не са задължителни. В Германия, специално в Белгия е задължителна само вакцината срещу полиомиелит. В Швейцария, в различните кантони са задължителни една или две ваксини съответно. В Англия няма задължителни вакцинации от 1948 година. В Австрия също мисля, че не са задължителни ваксините. В Австралия също не са задължителни, макар че властите правят всевъзможни, как да кажа, възприемат възможни тактики, за да накарат хората да се вакцинират, като съответно стимулират лекарите. Ако вакцинират определен брой деца, те получават съответно бонуси и по някакъв начин се опитват да обработват съзнанието на хората, че вакцинациите са нещо полезно, че те са допринесли за изчезването на определени инфекциозни заболявания. Но един много интересен коментар има на една група руски учени по този въпрос, който казват: да, може би унищожихме едно инфекциозно заболяване вариолата, но сметка на това получихме 36 нови. Ако това е утешителна статистика. Така че въпросът с ваксините изобщо не е толкова прост и още от самото начало на въвеждането на ваксините се знае много добре, че те могат да предизвикат много сериозни, тежки странични ефекти, които да останат до цял живот, включително възпаление на мозъчните обвивки, гърчове. И още 30-те години се знае, че ваксината, примерно дифтерия, тетанус, коклюш може да доведе, т.е. специално ваксината за коклюш, може да доведе до аутизъм, за внезапната смърт при децата. Всички тези неща са толкова добре известни и те са публикувани. Има в един сайт, който аз бих
препоръчал на всички, които се интересуват. Доктор Александър Коток. Може да потърсите в интернет неговия сайт, където има една много добра хронология на това какво е установено като странични ефекти за различните ваксини и въобще какво става с света на вакцинацията от самото начало на тяхното въвеждане до настоящия момент. Така, сега искам да пуснем един материал, после малко ще поговорим за рака и за един български... за рака ще поговорим, след което ми се ще да поговорим за нестандартните методи на лечение. Излезаха и доста книги, а самия вие сте хомеопат, един от основоположниците на хомеопатията в България. Това е нестандартен начин. Всъщност срещу хомеопатията е изправена цялата тази стандартна машина, това чудовище, за което говорим в момента. Тя не е изправена само срещу хомеопатията, тя е изправена срещу всичко, което е естествено. Всички нестандартни, така наречени нестандартни методи. Така, нека да видим един материал точно за фармацевтичните компании. Той е 3 минутки. Колеги, дайте го. Изследване на известния американски експерт доктор Джон Брейтвейт сочи, че фармацевтичната индустрия държи рекорд по закононарушение в сравнение с всички останали индустрии. Фармацевтичните компании успяват да наложат своите лекове чрез подкупи, невярно рекламиране и заобикаляне по многобройни начини на законодателствата на различните страни. Най-тревожен е фактът, че те чрез подправени и нагодени тестове за безопасност представят често опасни за здравето медикаменти да изглеждат безвредни и дори полезни. Манипулацията се осъществява по няколко начина. На първо място чрез измами в самите клинични изпитания. Компаниите лесно могат да наредят да се извърши подходящо за техните интереси изследване, което би помогнало за патентоването на лекарството. Стимулите и изкушението за провеждащите експериментите са големи. Поне по $1000 средно се плаща на изследващия за човек и така някои лекари могат да получат дори до $1 милион на година от опитите с нов медикамент. Тези хора знаят, че ако не дадат такива данни, каквито се очакват от тях, а не каквито в действителност са, за в бъдеще няма да могат да разчитат на приходи или субсидии от съответната фирма. Често схемата за провеждане на клинични изпитания за определяне на сферата на действие на даден препарат не отговаря на изискванията. Например, включват се много малко хора или пък такива, които не представят съвсем точно групата със съответното заболяване, за което по принцип е предназначен изследвания медикамент. Това е и една от причините част от многобройните странични ефекти да стават ясни, след като препаратът вече е одобрен за производство и е пуснат на пазара. Фабрикуването на данни според Брейтвейт е толкова широко разпространено, че за него си има термини в фармацевтичните производства на различните страни. Един много коварен метод, който използва фармацевтичната индустрия, за да манипулира общественото мнение, е чрез създаването и спонсорирането на организации, асоциации, фундации и други, които уж защитават правата на пациентите и се борят за унищожаването на дадена болест, а всъщност прокарват политиката на концерните. Или си осигурява контролирана опозиция. Например, сформира някъде сдружение с произволно име, чиято цел привидно е да защитава здравната свобода, но всъщност осъществява целите на картела. През януари 2010 година Парламентарната асамблея на Съвета на Европа започва разследване във връзка с истерията около така наречения свински грип. Според холандският лекар Алберт Остенхаус, милиони здрави хора са били ненужно подложени на риск, породен от недостатъчно тествани ваксини срещу заболяванията. В същото време е било установено, че новият вирус е доста по-безобиден в сравнение с сезонния грип. Според експерти на Световната здравна организация, това е един от най-големите скандали на века. Обявяването на пандемия провокира държавите по света не само масово да се презапасят с лекарството Тамифлу, но и да закупят стотици милиони дози бързо направени и неизпробвани за странични ефекти ваксини. През август същата година фармацевтичната компания Pfizer трябва да плати $60,2 милиона глоба заради това, че е подкупвала лекари от различни държави. Сред облажилите се от корупция има и българи. Това съобщава Wall Street Journal.
Фармацевтичният гигант е обвинен в подкупване на лекари, медицински персонал и регулатори в няколко страни в Европа и Азия. Властите са открили, че компанията награждава китайските лекари, които предписват нейни лекарства с мобилни телефони и чайни сервизи, докато хърватските лекари получавали пари в брой и пътувания в чужбина. По отношение на България, разследващите са обявили, че между 1999 и 2005 година компанията е похарчила доста пари, за да изпраща на пътувания в чужбина български лекари от държавни болници. В периода 1999-2003 година български лекари редовно посещавали Гърция на екскурзия. Така. Много къс материал, в който става ясно това, което всъщност и вие пишете. Да, много къс и много съдържателен. Че тук, в крайна сметка, системата е впрегнала лекарите, медицинския персонал, болниците. Системата превръща лекарите в дистрибутори всъщност на фармацевтична индустрия. Това е целта. И те работят на практика, те работят срещу пациентите си, предлагайки различни видови медикаменти, които... Не искам да кажа, че повечето лекари работят съзнателно срещу пациентите си. Нали? Въпросът е, че те са обработвани... Те се обработват, защото аз познавам лично много лекари, които хората работят толкова съвестно и са отдадени на професията. Въпросът е, че те имат ограничен набор от средства, с които могат да помогнат на пациентите. Да кажем, и в повечето случаи обаче не говорим за лечение, а говорим за потискане. Това е нещо, което трябва да бъде разбрано от всички зрители. Едно е да лекуваш, т.е. целта е заболяването изобщо да бъде отстранено, а друго е да потискаш просто симптомите, защото общо взето, като се отиде при лекар, какво става? Майката води детето на... Това ви казвам типичен пример е. Майката води детето, да кажем, той има някакъв обрив, казвам там атопичен дерматит или нещо друго. Съответно, лекаря, кожния или педиатъра казва, да, трябва да се маже обикновено се маже с кортикостероид, много често, може и с някакви други хремове. И след като се маже детето с този кортикостероиден крем, какво става? Получава се астма. Или детето получава някакво възприемане на стаи. Това е типично, аз съм го наблюдавал много пъти, но това се знае от години, защото това, което става, действително е вкарване на болестта навътре. И затова съветвам всички майки, когато идват при мен или ще имат деца, или да казват на своите близки, ако не се ражда още, ако детето има някакви обриви, категорично да не го мажат с никакви такива кремови, защото това може да влоши след това състоянието на детето, общото състояние, т.е. да вкара болестта навътре и това може да се наблюдава не само при децата, това става много бързо, категорично го казвам, но това може да стане и, да кажем, когато примерно, ако се оперират хемороиди, по същия начин след това може да се предизвика някакъв друг проблем. Ако се дават много антибиотици на често боледуващи деца, също може да се развият да кажем, проблеми с зъбите, пак горе-долу, но аз съм виждал дори случаи, който съм категорично сигурен, че едно дете, което беше с левкемия, след третиране години наред с антибиотици, един след друг. Така че това е най-сериозното прегрешение, което се прави и повечето лекари го правят, защото не знаят какво друго направят, те просто потискат симптомите на съответното заболяване, но това не е лечение. Така, вие говорите всъщност за вредата, страничните ефекти на лекарствата, които на пазара излизат все по-нови и се оказва, че в един момент на тази везна лекарство като помощ, като лекарство като такова и страничните му ефекти, се оказва, че май страничните ефекти са много повече и вредни, отколкото помощта, да ви кажа, оказва на много фирми всъщност, т.е. няколко от големите фирми фармацевтични бяха съдени многократно за точно по тези поводи и това, което казах, което бяхте пуснали този материал за Джон Брейтвейт, който каза, че всъщност неговото разследване показва, че много от тези опити, които се извършват с пациенти уж с ефикасността на лекарства, те са всъщност нагласени до голяма степен, манипулирани. Защото лекарите или там участниците по някакъв начин всъщност са купени под формата на подаръци. Или нещо такова. Не може точно така да се каже, но чисто и просто, ако тези хора не дадат удовлетворителни данни на фармацевтичната индустрия, те няма да получат след това, естествено няма да могат да правят отново такива изпитания. Да не говорим, че
Има случаи, когато лекаря се подписва под даден документ, след това фармацевтична компания го използва така, както намери за добре. И да кажем, аз съм описал такива случаи в световната конспирация срещу здравето. Един японски професор, който срещу $1 милион, примерно, се подписва, дава съответно становище, но това становище е всъщност становище на фармацевтичната компания и тя може да напише каквото иска там. Разбира, дали даден медикамент действа или не. Какво... Сега, значи да поговорим за другия голям бич на човечеството. Рака. Казахте, отдавна има начин за лекуване, има простички средства. Да, понеже това въпрос лично много ме интересува и аз съм имал доста и продължавам да имам там пациенти. Какво става и защо крият тези простички средства и го обяснихте в началото. Нека малко повече да продължим и да кажем нещо за нашия българин Продан Христов. Самия рак, който се получава, не е болестта. Разбирате ли? Тоест, това, че някъде е някакъв тумор, някъде се развива рак, това само по себе си не е заболяване. Това е чисто и просто един симптом. И това, което прави медицината като цяло, или да отреже този тумор, или по някакъв начин да го третира с химиотерапия. Лъчетерапия. Да, аз специално ще кажа и за това нещо. Но това всъщност не представлява лечение, защото ракът е заболяване на целия организъм. Разбирате, ракът е заболяване на целия организъм. И когато при нас дойде човек, който е с такъв проблем, трябва да се обърне внимание, категорично се изисква неговото съдействие. Категорично, защото е желателно да се спазва определен хранителен режим, да се пият определени, да кажем, да се консумират или да не се консумират определени храни. Съответно, ние му даваме лекарства, независимо дали са хомеопатични, дали са билки, дали има съответни добавки. Но е много важно сътрудничество на пациента, за да може той да оздравее, защото в много случаите, още от началото на 20 век има различни подходи за лечението на рака и много от тези подходи са успешни в голяма степен, независимо дали става въпрос за системата, която е направил доктор Роял Райф, независимо дали става въпрос за лечение с хомеопатия, дали става въпрос за лечение с определени добавки, дали става въпрос за някакво комбинирано лечение, но ви казвам, че категорично този вид алтернативни терапии са далеч по-ефикасни от това, което се предлага в стандартната медицина. Голяма част от така малко различно мислещите, като вас, т.е. странично гледащи хора, които са тръгнали по-встрани от пътя на традиционната вече погрешна, бих казал, медицина, или може би не се изразявам така категорично, но те твърдят, че огромна част от болестите, включително и рака, се дължат на вируси, гъбички, геопатогенни щамове, паразити. Споменахте доктор Райф, вие го пишете в началото. Аз съм писал специално неговата история, много интересна. Той намира резонантната честота на тези вируси, гъбички, започва да ги трепи, последствие на шумея на друга книга на Улда Кларк. Хулда Кларк, която там предлага една машинка, наречена Зепер. Искам да кажа нещо малко понеже почнахме да говорим за тая тема за рак, която рак е страхотен бизнес. Значи химиотерапията средно в САЩ за един пациент, имате предвид, че в САЩ на година се диагностицират около 1 милион нови случаи на ракови заболявания. А химиотерапията на един пациент е някъде средно около $50,000. Направете сметка за какви суми става въпрос. Искам по този повод да ви цитирам нещо много интересно за това каква е ефикасността на химиотерапията. Това е едно проучване, което е правено от 3 австралийски онколози. Т.е. това са хора, които се занимават именно с това, което прави официалната медицина за хората, които имат ракови заболявания. Така, това изследване обхваща период от 1990 до 2004 година. Това е един анализ за възможностите на химиотерапията да спомогне за 5-годишното преживяване при хора с злокачествени заболявания. И какъв е шокиращия извод? Шокиращия извод, че химиотерапията има ефикасност около 2%. Тогава? Значи нещо изключително токсично. Имате предвид, че химиотерапията е нещо изключително токсично. Тоест това е легализирано някакво много токсично въздействие върху организма, което има нищожен процент на ефикасност, което предизвиква маса странични ефекти, опадане на косата, увреждане на бъбреците, увреждане на сърцето, увреждане на костния мозък, нали,
с такава нищожна ефикасност и въпреки всичко това е официалното лечение. А лечения, които нямат нищо общо с тази токсичност, лечения, които могат да помогнат в много по-голяма степен, са тотално неглижирани. Кои, например? Добре, какво да направят болните от рак? Значи, трябва ли тотално да отрекат химиотерапията, лъчетерапията, всички тези стандарти? Трябва да има право на избор, това искам да кажа. Но системата не дава право на този избор, тъй като тя казва само това е лечението. Това се предлага в официалните медицински заведения. Лъчетерапията съответно също си има своите много тежки странични ефекти. Сега нямам време да обяснявам защо тя е введена преди години и как чисто просто много се разпространи предаването в друга посока, но примерно през 30-те години на миналия век доктор Макс Гърсън, това е немски лекар, който си излекува мигрената с диета, която случайно той прави за себе си. И решава да приложи тази диета на друг пациент, който има също мигрена и този човек също се излекува. Но се оказа, че се излекува не само неговата мигрена, но се излекува и кожната туберкулоза. И тогава доктор Гърсън прави опит под наблюдението на неговия шеф, който е в болницата и ефекта върху хора с кожна туберкулоза е бил просто потресаващ. 99% от тях са били излекувани. След това този доктор Гърсън разработва диетата и започва да я прилага при хора с ракови заболявания. Тя включва много строго ограничаване, примерно на отказване на определени храни, приемане на определени добавки и изчистване на организма чрез клизми. Той се премества в САЩ по време на Втората световна война и там постига действително невероятни успехи. Аз даже имам неговата книга, която съм споръчал. Това е 50 случаи излекувани и представени пред Американския сенат, защото той моли за подкрепа американското правителство, да му даде възможност да направи клиники, където да обучава лекари, където да може да помогне на пациенти да се излекуват, защото той има случаи на терминално болни хора. Разбира, те са били буквално отписани и се казва, имаш да живееш още 2-3 седмици. Тези хора са били възстановени. Той прилага в Сената прилага всички възможни документации, които са възможни, които е имало към този момент, на изследвания, на всичко друго, снимки, каквото е можело, за да убеди комисията, че има какво да се направи и хората могат да получат спасение. Реакцията каква е била? Реакцията е, че той е бил изключен от редовете на Американската медицинска асоциация и тотално неглижиране на всички негови усилия. Просто никой не е проявил никакъв интерес по отношение на тази терапия. А това е един от начините, по които може да се лекуват хора с такива заболявания. Системата на доктор Гърсън. И във връзка с това ще ви кажа, че пак някъде средата на миналия век един американски сенатор решава да направи едно проучване за това какво става именно в тази сфера, т.е. лечението на рака в САЩ. Това става покрай оздравяването на неговия син, който бил диагностициран с раково заболяване и бил излекуван от някой си неизвестен лекар. Някакъв неизвестен лекар, който бил извън стандартната медицина, така да я наречем. Да. И тогава този сенатор, Толби, мисля, че се казваше, възлага на един адвокат да направи едногодишно разследване, но без да го държи в тайна. Да направи едногодишно разследване, защото той излиза пред самия сенатор, излиза пред представители на Американската медицинска асоциация и им казва, вижте какво ето тук има, може би възможност за ново лечение, но никой не му обръща внимание, той среща неприязан и затова дава на адвоката да направи проучване какво става всъщност в медицинската система на САЩ. И установява, че всякакви такива методи, всичко, което е естествено и може да лекува, е тотално потискано за сметка на това, което се предлага като лъчетерапия и изобщо това, което предлага хирургия, това, което предлага стандартната медицина. Всичко, което е естествено, всичко, което се вижда, че има някакъв ефект, не му се дава изобщо възможност да види бял свят. Но, за съжаление, той прави доклада достояние, но преди да бъде официално представен, той някакси скоропостижно починал. Томай, всички тези, които са се докоснали до тази система, предлагайки нещо ново, изключително ефикасно, по един или друг начин системата просто ги смачква.
Да, тук точно така става. посочвате поредица от случаи. Да, поредица от случаи. Да отидем към нашия доктор Продан Христов, който нашумя пък отдавна е нашумял, но тук се разшумя още с началото на идването на ГЕРБ. Борисов се ангажира и естествено отново нищо не се получи. Той искаше да патентова своето лекарство, доказано впрочем. Ето го, може аз съм чел неговата книга, която беше "Ракът открито е лекарство". Тя е много отдавна издавана и там човека много подробно описал своята одисея, всъщност желанията на различни фирми да се докопат до точната формула на лекарството и в край на кращата той естествено отказал. Нито една от фирмите всъщност ми е получила естествено тази формула, но общо взето целта на фирмите е не да направят нещо, което лекува. Това искам да го подчертая дебело. Целта е да се болният човек да стои в някакво междинно състояние, така че той да бъде непрекъснато на някакво лечение. Вие ми напомните една метафора, ще използвам. Те не е моя, аз се срещнах в една друга книга по друг повод, че всъщност ние живеем в кокошарници. Системата така ни е дресирала, че ние постоянно снасяме златните яйца и не ни пуща т.е. някъде да мръднем извън тези кокошарници. Да. Ние просто от самото раждане до края на живота си, ние сме просто обречени. Изхода къде е? Може би трябва да поговорим за алтернативата медицина. Изхода е колкото може повече хора да осъзнаят, т.е. да поискат да осъзнаят това, което става, защото аз си казвам, имам приятели, които са хора образовани и въпреки всичко те отказват да приемат фактите. Дори когато ги видят, дори когато прочетат, те отказват да ги приемат. Просто това е може би някаква защитна реакция. Но щом тези хора, които все пак са толкова образовани, не могат да стигнат до същността на нещата, то какво става за тези, които нямат информация, защото дори и сега се оказва, че много хора не знаят изобщо, не са чували за хомеопатията, не са чували за изобщо има алтернативни възможности за лечение на раковите заболявания. Много кратко искам да засегнем, просто буквално минути, не знам доколко ще можем. Вие говорите тук и за храните, за бялата отрова, захарта. Всъщност това е една от трите бели отрови, китайците го наричат, това е захарта, това беше също бялата, т.е. бялото брашно беше и имаше още нещо. Говорите също за флуорирането на водата, което беше много, много нашумял за здрави зъби, всъщност това е отрова. Това е говорите за соята, която доскоро ни е препоръчах. Вижте, искам да ви кажа нещо. Това са също част от отровите на тази система, които се предлагат като нещо изключително благоприятно. Проблемът е, и искам да обърна внимание на всички родители, защото съм сигурен, че има такива, които слушат. Значи аз съм, какво ви кажа, силно впечатлен от това с какво някои родители хранят децата си на 2-годишна възраст. Шоколад, на 3 години кока-кола, всевъзможни газирани напитки. Значи, независимо дали са родителите или бабите. Да не говорим за това как... Кажете някои думи, да. И искам да ви кажа на тези хора, че това за мен представлява едно тотално неразбиране на това, какво му трябва на един организъм да бъде здрав и нехайство към здравето на детето, което отглеждат. Защото не може да отглеждаш здраво дете с продукти, които съдържат захар, бяло брашно, с шоколад на 2-годишна възраст, с кока-кола или с някакви газирани напитки. Категорично ви казвам, не може. И за да бъде човек здрав, трябва да получава такава храна, която клетките да могат да използват по най-добрия начин. Това, което се предлага в хранителните магазини, в голяма част от така наречените храни, всъщност не са храни, защото те не дават това, от което организма действително има нужда. И ако още от малки се захранват децата с всевъзможни такива продукти, с бяло брашно, с всякакви млечни произведения, виждаме какво става епидемия от пълни деца. В САЩ това е сериозен проблем, там не само децата, не знам колко процента вече от населението е затлъстяло. Съответно, затлъстяването води до себе си други заболявания, сърдечно-съдови и всъщност голям проблем основният проблем от заболяванията от хроничните проблеми са именно те се дължат на неправилен начин на живот. Но именно върху това пък изобщо не се обръща внимание
уж здравеопазването се говори за профилактика, но действително с профилактика няма, защото погледнете какви храни се допускат да бъдат в мрежата с всевъзможни изкуствени посладители, овкусители, храни, които са преработвани, така че в тях няма нищо. Доколко са вредни обаче, нека да кажем. Кажете с някои думи доколко са вредни. Аз съм отделил специално и глава и на изкуствените така, но не всеки има възможност. Книгата е 2001, има възможност да я намери, да я прочете. Трябва да се говори повече. Според мен трябва да има глобална здравна политика по тези въпроси, която не е опетнена от интересите. Да, това е проблема, че хората продължават да се избират едни и същи хора, едни и същи партии, които прокарват, които, да ви кажа, че някои от тях просто не се интересуват и не знаят за какво става дума. Или лобират за определени интереси, просто защото получават от някъде някаква сума или по някакъв начин се заплаща. И знаете ли, онен ден гледах едно предаване, не знам колко време е още, като стана дума за рака. Гледах едно предаване тук по Българската национална телевизия, което беше за едно вещество, натриев хлорид. Вие го знаете за какво става дума. Говорите за ММС-а. Това вече минаваме на тема нестандартните, алтернативните лечения. И бяха поканени някакви експерти. По какво са експерти, аз не знам, но начинът, по който даваха мнението и изобщо начинът, по който казваха какво било правилно, какво не било, на мен показва начин, по който мислят хората, които преминават през тази система, която им формира един начин на мислене, който изобщо не излиза от определени рамки. И никой от тези хора, които говорех колко токсичен бил натрия, този натриев хлорид, но между стана дума, че в определени ниски дози той си върши перфектно работа. Не беше натриев двухлорид или нещо такова. Той е познат като хранителна добавка, като ММС. Не, той не е хранителна добавка. Така се води в Щатите, защото няма как да бъде лекарство. Трябва много там. Но в Щатите той беше забранен от FDA, от американската как се води управлението по храните и лекарства, защото това е нещо много естествено, с което все пак могат да се лекуват определени заболявания. Хора с определени заболявания. Включително пише, че и рак може да се лекува. Доколко това е възможно, аз не мога да кажа, защото нямам опит специално с това, с ММС. Но пак ви казвам, че ракът е заболяване на целия организъм и към него, към лечението на хора с ракови заболявания трябва да се подхожда комплексно, не само да се разчита на едно нещо. Да поговорим малко за хомеопатията. Да? Какво по-точно интересува? С две думи, първо влизаме пак в една огромна тема, какво е хомеопатия и какво лекува тя. Макар че така простичко зададен въпросът, той съдържа томови обяснения, но с две думи простичко. Може би трябва да почна от това каква е философията на стандартна медицина и каква е философията на хомеопатията. Защото философията на хомеопатията е философията на така наречената холистична медицина, т.е. цялостна медицина. Докато това, което е познато като официална медицина, разглежда човека общо взето на части. Значи има някакъв проблем с нервната система, отива при невролог човека, има някакъв проблем с стомаха, отива при гастроентеролог, има проблем с белите дробове, отива при пулмолог и така нататък. Всеки си лекува някакво парче от човека. Обаче, когато всъщност има един човек, който е болен, разбирате ли? Няма астма, която да ходи по улиците, няма артрит, който да ходи, няма така. И целта е да се лекува болен човек, т.е. да се разбере защо този човек има даден проблем и да му се помогне проблема да бъде преодолян на всички нива. И когато, примерно, човека дойде при нас в кабинета, ние започваме да го питаме. Той казва: докторе, откриха ми, това ми е диагнозата, имам астма, имам невроза, имам хемороиди, няма значение. И ние обаче почваме да го питаме: имаш ли някакви страхове, как спиш? И въпроси, които той не очаква. Той обикновено говори с езика на диагнозите, защото така са го научили. Нали, лекарите така говорят, цялата система така говори, имаш артрит, имаш това. Добре, но ние имаме пред нас човек, който има такъв проблем. И за да може да му помогнем, трябва да разберем дали този проблем е възникнал в резултат на някакъв стрес, дали има в рода му определени заболявания, които предразполагат, дали той си е пил определени антибиотици, дали е пил много медикаменти, дали е прекара известни заболявания. И най-накрая, след като го разпитаме час или повече, целта е да му дадем
такова лечение, което да може да му помогне максимално във всяко отношение. И да кажем, човек е дошъл за лечение на хемороиди или на астма, а когато дойде, ние го питаме какво става примерно с този страх. Да кажем, той има някакъв страх от високо и той казва, доктор, знаеш, че този страх го няма. Какво става с съня, как е съня? Знаеш, че съня и той е добре. Разбирате ли какво искам да кажа? Тоест, винаги целта е да се лекува човек. И кажем, има хора, които са с ниско самочувствие. Ако щете, вярвайте, това може да се помогне на такива хора, които имат всевъзможни страхове и фобии, хора, които са притеснителни, имат страх да се изявяват пред публика, деца, които са плахи. Целта е не само да се премахне определено заболяване или определен симптом, целта е да се помогне на човек да живее един качествен нов живот. Пълноценно, да, максимално пълноценно. Добре, а самото хапче какво представлява и как лекува? Аз, доколкото съм запознат, там няма и така молекула от веществото, което... Това е трудно за разбиране от материалистическите мозъци, защото медицината по принцип цялото обучение е разбирате, това по някакъв коловоз и всичко трябва да може да се пипне, да се види, докато хомеопатичното лекарство се приготвя чрез разреждане и така наречено динамизиране. Т.е. взима се една част от, да кажем, прави се тинктура от билката арника или от билката жълткантарион, тя се разрежда с 99 части дестилирана вода, след това една част от това разреденото се взима, отново се разрежда и така след 12-то разреждане по принцип. Става милиони разреждания. Да, и след 12-то разреждане там по вече принцип няма и молекула. Именно, точно така и това казват. Пита се задачата какво ликува, след като там няма нищо. Да, но се запазва във водата, се запазва информация за действие на това лекарство. И не става дума просто за плацебо ефект, защото няма как да има плацебо ефект при животни, защото аз съм лекувал и моите кучета и кучета на мои пациенти. Няма как да има плацебо ефект при бебета. Така че няма как да има плацебо ефект при сепсис или при някакви сериозни заболявания. Тоест, нека да го обясним на компютърен език сега. Аз ще го кажа как го мисля като лейк. Разбира се, а вие сте специалиста. Това е енергийна програма, която влиза в тялото. Така и да го обясним. Точно така, да коригира нещо, което е деформирано. Тоест някаква друга енергийна програма, която се е развалила. Тоест, вкарва се антивирусна програма в компютъра, наречен Homo sapiens. Може ли така да го определим? Нещо такова? Може би до някъде. Може би до някъде. Да. Така, имаме, може би, 5-6 минути. Колеги, изпишете, те са изписани телефоните. Да чуем все пак и уважаемите зрители. Ало! Ало! Слушаме ви, откъде се обаждате. Бързичко... Добър вечер, господин Касабов. Георги Иванов от Казанлък се обажда. Давайте бързичко говорете, защото искаме да пуснем повече зрители, а нямаме време. Да, много бързо бих попитал вашия гост, понеже на времето като войник бях пратен в Дупница и съм един от строителите на химико-фармацевтичния комбинат, който и днеска се занимава само с лекарства, с това се гордее. Бих искал да го попитам днеска, знае ли какво е състоянието на комбината, доколкото знам някакви исландци са го купили и дали участва в здравната мафия, в тези далавери там. Има ли сведения за хора от комбината в които участват в тези здравни далавери? Това е, живи и здрави. Благодаря ви. Ми каза ви, че не може да отговоря на този въпрос, кой го е купил този комбинат. Самия той едва ли участва в здравната мафия. Това беше въпросът, защото той пък точно книгите му са срещу здравната мафия. Ало. Ало. Да, слушаме ви, откъде се обаждате. Добър вечер, Александър Александров от Плевен. Как може да се свържем с предаването с вашият гост? Това го очаквахме. Как може да се свържете след предаването? Не знам, може би утре. Не знам. Вие имате имейл, може би, или как? Имейл, телефон. Имате ли някакъв адрес за доктора? Не, мисля, че е редно в предаването да се дават. За това се обаждам и изписвате телефоните. Това искам да питам. Въпроси нямам. Някакъв имейл, разбрах. Добре, разбрах ви въпрос. Сигурно ще има и други такива въпроси. Не знам как да реагираме, просто в момента не сме готови. Вижте, значи доктор Гълъбов е съвсем отскоро тук и все още няма адрес и той има адреса. Има адреса, но доколкото разбрах, вие сте в момента прилежите в някакъв кабинет, който е на ваш приятел и така нататък. Да, там ще работя по принцип. Там ще работя. Ами не знам, кажете какво да дадем и какво да кажем. Имейл, ако трябва. Или... Ами после мога да ви оставя, просто сега
не съм мислил изобщо по този въпрос. Добре. Ало. Ало, чуваме ли? Добър вечер. Добър вечер, слушаме ви. Искам да говоря с вас за студиото. Изключете звука на телевизора си, в момента говорите с мен. Слушаме ви. Искам да там става въпрос за детенце, което е на 2 годинки и половина и прекарахме тежка вирусна пневмония, с което се получи излив в белия дроб и пихме доста лекарства, доста антибиотици се вливаха в една болница, после в друга и след това ни казаха доста пазни и така обаче искам да се обърна към доктора да го питам какъв съвет можем да даде за лекуването след това. Сега ще го питам доктора, макар че едва ли му е възможно да даде пълноценен съвет. Това са въпроси, на които просто не може да се отговори в предаване. Казвам ви го. Значи, вижте, в момента съм поканил един от водещите специалисти по хомеопатия, а не гледачка или врачка, която да ви хвърли едни карти. Той самия ви каза, че за да отговори на даден въпрос, той трябва да направи така да разпита пациента поне минимум час и нещо, за да се запознае с историята на заболяването, с историята на живота му и така нататък. Много често случва пациенти да звънят на предаване и да питат за това проблем. Просто ви казвам, че не може в момента няма как да реагирате. Така че, просто не мога да кажа. Моля ви, уважаеми зрители, просто в момента няма нужда да питате за това или това заболяване. Ние ще намерим начин да му пуснем адреса някъде утре или в следващите дни. Ало. Ало? Да, слушаме ви, откъде се обаждате. От Смолян се обаждам. Слушаме ви. Да се обадя в студиото да говоря с доктор Гълъбов. В ефир сте, слушаме ви. Слушаме ви, вие сте. Да, здравейте. Здравейте, давайте. Болен съм от 36 години с диабет съм, но общо психологията ми е, че аз не съм болен. Сещам се само като слагам инсулин. Шампион на България съм. Няма да кажа по какъв спорт, защото ще ме изхвърлят по този спорт, защото нямам право да се създавам. Имам и победа на световно първенство. Психически аз не се чувствам болен. Спортувам от дълго време. Дори съм учил с Национална спортна академия, където също не знаят, че съм бил болен. Да. И отхвърлям традиционните методи на медицината. Смятам, че нетрадиционните методи дават по-добър резултат. И тази медицина, която присъства в България, е общо взето бизнес. Така е, да. Тя медицината навсякъде е бизнес. Аз много се радвам, че има такива хора, които действително полагат усилия и не се предават. Защото, да ви кажа, системата е така направена, че да кара повечето хора да се чувстват зависими от това, трябва да приемат непрекъснато медикаменти, ако не трябва да спазват все едно никакви режими на хранене, никакъв здравословен режим на живот и ако нещо им се повреди, естествено ще дойдат фармацевтичните компании, ще не дадат по един хап и те ще ги направят много здрави. Това е изключително погрешно. И винаги приветствам хора и се опитам да казвам на хората, които идват при мен, особено на хора, които са с сериозни заболявания, че трябва да си променят начин на живот, ако искат да са здрави, защото здравето не е нещо, което се дава с едно хапче. Разбира, човек трябва да прави непрекъснато усилие, ако иска да бъде здрав и ако иска да живее качествено и добре. Имате ли конкретен въпрос? Нямам конкретен въпрос, просто подкрепям нетрадиционната медицина. Добре, разбрах. Приветствам доктор Гълъбов с неговите методи на лечение и съм благодарен за това. Благодаря ви аз. Да чуем още един зрител. Ало. Добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? Господин Касабов, искам да... С мене говорите, давайте, че нямаме много време. Давайте на среща господин Гълъбов там, доктор ли, какъв е той? Сега, отнасяйте се, ако обичате, малко уважително към гости, не какъв е той. Казах ви, че е доктор. Имате ли въпрос към него или няма? Имам въпрос към него. Откъде се обаждате? Обажда съм от Добрич. Добре, слушаме ви. Казвам се Иван Драгоев. Давайте. Медицински работник съм. Искам да го питам него. С какви лекарства той лекува рака? С какви лекарства лекуват рака? Разбрах. Така, ало. Ало, здравейте. Здравейте, откъде се обаждате? От Хасково, дали можем да се включим? В ефир сте, давайте по-бързичко. Вие сте. Да, здравейте.
Обаждам се от Хасково. Изключително големи почитатели сме на хомеопатията. Искам да приветствам всички лекари, които са се насочили в хомеопатия, защото наистина за мен бъдещето е там. От 10 години нашето семейство се лекува изключително и само по този начин. Слава на Бога, че имаме ляк почти на всички заболявания, които до момента сме преминали. Сина ми от 7 години не е пил никакви антибиотици, както и останалите хора в дома ми. Живи и здрави и все така напред. Благодаря ви. Благодаря ви. Един последен зрител. Ало. Ало, добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? Познавам доктор Гълъбов преди много години, още когато се учредяваше дружеството на приятели на хомеопатията. Имам всичките му книги. Поздравявам го, че винаги е имал много смела обществена позиция. Моето семейство се лекува при негов колега, доктор Вилма Михайлова, и още много добри хомеопати има в България. Това обаче, което искам само да попитам, дали правилно разбрах, че доктор Гълъбов започва да преглежда в Бургас, защото отдолу са изписани бургаски телефони. Да, точно така. Правилно сте разбрала, точно така е. В Бургас. Благодаря ви много. Успех му желая в нашия град. Тук има много интелигентни, отворени хора. Да, знам. И предполагам, че той ще допринесе за просвещението на града. Има много духовни хора в Бургас. Ами, казва, че Бургас е духовната столица на България, духовния разсадник. Да, аз имам приятели тук и тук има много, действително много хубави хора. Последен, може би, зрител или... Ало. Ало? Да, слушаме ви. Откъде се обаждате? Добър вечер. Добър вечер. Откъде се обаждате? Телевизия СКАТ се обаждам. Откъде се обаждате? От Дуло се обаждам за телевизия СКАТ. И как от телевизия СКАТ се обаждате? 05 6 86 33 33. Това е телевизия СКАТ. Така, а вие откъде се обаждате? От Дуло се обаждам. Нищо не можа да разбера. Слушаме ви, казвайте. И кой сте от телевизия СКАТ? Сега нямаме време да се занимаваме. Ало, чуваме ли се? Ало, здравейте. Здравейте, откъде се обаждате? От Кнежа се обаждам, на 26 години съм. Слушаме ви. Наистина това е заговор на монополи срещу здравето на хората. Дигане на тока, дигане на цените на тока, хората и писна с хора с високо кръвно. Аз съм на 26 години с високо кръвно. Имам сметка за ток 200 лева. И ми стана интересно, че Бойко, когато влезе в болница, всички медии се втренкоха да дават бат Бойко, че в болница. Толкова проблеми има тази държава, толкова проблеми, че единствено правото на бат Бойко е важно. И днес видях патриархът отиде да го благослови. Много ясно, че отиде да го благослови, като ако си мисли, че Бойко ще спечели, отиде да му се мазне. Това е моето лично мнение като млад граждан на Република България. Крайно време вече то български народ да разбере, че това правителство трябва да се отиде. То подаде оставка хубаво. Днес Сергей Станишев върна мандата, защото може би ще каже, че не мога да го поема, защото иска да поема криливите ризи на Бойко. Това е моето мнение. Благодаря, че ме слушахте. Единствено телевизия СКАТ дава правото на хората да си скажат. И аз, ако се не лъжа, в неделя, последното ви предаване се обадих и казах Кнежа да се събуди и да дойде на митинг, когато се затвори шосето за Плевен, и наистина много хора дойдоха, много млади хора ни подкрепиха, и ние ще продължим да работим за здравето на България и да разберат, че в България има млади хора и младите хора трябва да се оставят на България. Благодаря ви. Добре, благодаря ви аз. И на финала сме. Мога ли да отговоря нещо на един който се обади някакъв, той казва, че медицински работник от Добрич, не знам откъде беше. Аз мисля, че съжалявам, или не е слушал внимателно това, което съм говорил, защото казвам, че ракът е заболяване на целия организъм. Той ме пита, има ли хапче срещу рака? Не, няма хапче срещу рака. Няма хапче. Как се лекува тогава? Ако трябва да обобщим въпроса, как се лекува рака? Лекува се комплексно. Разбирате ли? Лекува се с съдействието на самия болен, с помощта на... Може да се лекува... Има различни подходи. Може да се лекува с хомеопатия, може да се лекува с диета, може да се лекува с билки, може да се лекува комбинирано. Искам да ви кажа, че аз лично
не давам и не препоръчвам нищо на моите пациенти, което не бих препоръчал на мои близки. Разбирате? Тоест, и при положение с това, което цитирах тук за химиотерапията, ако той не го е чул, може да се намери доклада, където се пише, че ефикасността на химиотерапията е 2%. А ако смята, че едно токсично, изключително токсично лекарство, което всички остатъци от химиотерапевтици трябва специално да се изгорят и въпреки всичко и след това някои от тях имат достатъчно токсични ефекти за околната среда. Ако смята, че това е лечение, хубаво, аз нямам нищо против всеки да се лекува както иска. Но аз бих препоръчал, аз нямам право да казвам лекувайте се по този начин, но на мои близки, на когото да става въпрос за мои близки на мен хора, бих препоръчал също, което ще препоръчам на всеки пациент, който дойде при мен. И ще му кажа, ти имаш тази възможност, ако искаш, но трябва да има твоето съдействие. Защото, както казвам, ракът е заболяване на целия организъм. Така, и ако трябва да кажем накрая, че всъщност трябва да повдигнем здравната култура на българина. Да, точно така. И мисля, че ако повечето хора искат, могат да намерят достатъчно информация за това какво може да се лекува. Има толкова хора, които са се излекували от ракови заболявания, съвсем хора в ракови заболявания в напреднал стадий, дори с методи, които изглеждат, могат да изглеждат на пръв поглед някакви странни, смешни, метафизични, но въпрос, че има такива хора. И ние какво трябва да го отречем това факт ли? И защо трябва да се налага непрекъснато някакво лечение, което е адски скъпо, това лечение в кавички, защото как се вижда от това изследване, което прочетох, в край на краища, ако има хора, които избират този начин на лечение, хубаво, те имат това право да го избират, но трябва да има възможност и хората да имат достъп до други методи на лечение и да имат право да избират дали да се лекуват по този начин, дали да вакцинират децата си или да не ги вакцинират. Така че това, което липсва в съвременната система на здравеопазване е правото на избор, защото системата функционира по един определен начин, тя налага на лекари да лекуват по определен начин и тя убеждава пациентите, че съществуват само определен тип лечения, които в много случаи те не са лечения, те просто допълнително съсипват човек. Аз ви благодаря, доктор Гълъбов, за това участие тук в предаването Паралакс. Мен ми се струва, че няма да е далеч времето, когато ще направим и следващото предаване. Да, с удоволствие има много какво да се говори. Ние само открехнахме завесата, само показахме света на възможностите на алтернативната медицина и разбира се другия страшния, ужасния свят, в който ние сме закотвени. Още веднъж ви благодаря. И така на финала, уважаеми зрители, това, което тази вечер разискахме, всъщност е част от големия проблем на света и разбира се на България. Може би тук трябва човек да се вгледа в себе си и най-вече оттам да потърси вътре в себе си с вяра да потърси и лечението и разбира се да потърси и друг начин, алтернативни начини на лечение. Защото, както показахме единия, така показахме и другия, страшния свят, който ни е привързал с веригите си и ни е превърнал в удобна златна кокошка, която постоянно снася и пълни джобовете на фармацевтичните компании. Мога да кажа само нещо? Да. Това е защото повечето хора чисто и просто нямат отговорност към собственото си здраве. Категорично го казвам, но нямат отговорност и към здравето на децата си. Аз просто апелирам хората да проявяват повече отговорност, да правят усилия за това да бъдат здрави. Разбирате, не да чакат всеки ден само с някакво хапче, да отидат при лекаря и той да им даде магическо хапче и те да се оправят. Добре, добър завършек, да бъдат отговорни, но това означава да натраснат своята инфантилност. Българина, за съжаление, не всички, но в по-голямата си част е доста инфантилен. Завършвам примера, българския премиер в оставка. Благодаря ви още веднъж, че останахте с предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и ви пожелава спокойна вечер и Бог да пази вас и майка България.